Коментарът е за матча. Еми, труден матч, но мисля, че тактически надиграхме отбора на Соя. Седяхме по-добре на терена и заслужено победихме. Предстои ви дерби с Ботев. Очаквате ли тези добри игри, които показвате последните три матча, да покажете също и на Лаута също градския съперник? Да, аз мисля, че видимо, че вече отбора има някакъв стил изграден и се надявам дербито да се хвърлиме, да хвърлим всички сили и да победим.